Това е точно обратното на това, което се бяхме разбрали. Междувременно с Министерски съвет и апела на министър-председател. Междувременно имахме и споразумение подписано между нас, имаха и министъра на образованието и науката като гарант, в което също беше казано вътре, че въпросите, свързани с извеждането на института, ще бъдат предложени на общото събрание за разискване и то ще вземе решение. Собственост, която е актувана на Националния институт по метеорология и хидрология като публична собственост. Той не може да осъществява дейността си без тази собственост. Ако целта на БАН е да била да прехвърли един кух, нефункциониращ институт, нефункционален институт, то тя наистина тази цел може да се постигне, ако ние не пипаме какъвто и да, ако ние не предлагаме каквато и да е законова разпоредба. Имаме отговорността към това, че Националния институт по метеорология и хидрология трябва да продължи безпроблемно да осъществява дейността си след 1 януари.